Висшето транспортно училище Тодор Каблешков, където на 14 септември официално беше открита новата академична година, вече разполага със специализирана лаборатория по технически средства за управление в осигурителни системи. Лабораторията е изградена с помощта на инженерингова компания и оборудвана с високотехнологична апаратура, която ще бъде използвана в обучението на студенти и докторанти от специалностите комуникационна и осигурителна техника и комуникационна и компютърна техника и системи. Намираме се в корпус 1, четвъртия етаж, сградата на Висше транспортно училище Тодор Каблешков. Инициативата е на една от компаниите от Асоциация Железопътна сигнализация, автоматика и комуникация и индустрия, на която аз съм председател на управителния съвет. Успяхме да направим контакт с ръководството на Висшето транспортно училище и компанията направи така наречените наука с бизнес и успя да дари една лаборатория за обучение на студенти, докторанти и различни научни изследвания извършване в нея. Компанията за първ път прави дарение в Висшето транспортно училище. Дарението е пълно оборудване на лаборатория, която се използва от студентите, които учат специалности, свързани с железопътния транспорт и с осигурителната техника. Оборудването е специфично за този тип обучение. Това са специфични контролери, които се използват в осигурителната техника, в гарите, на прелези. Също различни измервателни уреди, като осцилоскоп, генератор на сигнали, термоконтролери и друго оборудване. Студентите ще използват залата за обучение, като след като завършат курсовете си на обучение, те ще са с крак с съвременните технологии в ЖП осигурителната техника, ще могат да се реализират в Национална компания железопътна инфраструктура, БДЖ, пътнически товарни превози, както и различни частни оператори. Да не забравям също, че Висшето транспортно училище обучава кадри за метрополитен. Специфичната техника се използва в нашите железници, все още е съвсем ограничено предвид модернизацията, която се извършва. Тя все още не е достатъчно масова, но техниката, която компанията дарител е предоставила, се използва или подобна на тази техника в различни гари, в новите междугария, където се правят ремонтите и модернизациите. Да кажем, че следващите 10 години техниката, която е предоставена, ще бъде масово, подобна на нея, масово използвана в новите модернизирани направления, като София-Бургас, София-Гюешево, посока Драгоман и към Видин. И уредите, които избрахме да дарим, са по спецификация дадена ни от Висшето транспортно училище, като според ръководството му те ще допринесат най-много за обучението на студентите. Също така, част от уредите ще се използват и за нови научни разработки и тестове от състава на преподаватели, доценти, професори. Също за разработване на нови дисертации от докторантите. Лентата на новата лаборатория бе прерязана от ректора, професор доктор инженер Даниела Тодорова, доктор Петър Николов, заместник министър на образованието и науката, инженер Никола Дурчев, търговски директор на фирмата и професор доктор инженер Емилия Димитрова, ръководител в катедра съобщителна и осигурителна техника и системи. Професор Емилия Димитрова благодари на фирмата за дарението и изрази задоволството си, че Висшето транспортно училище е едно от малкото образователни институции, които разполагат с учебна зала, в която студентите могат на практика да се докоснат до подобна високо специализирана техника в областта на управление в осигурителните системи.